Сега той добре намира Александър Тонев. Тонев връща топката за Маркиньос. Това е добра възможност за ЦСКА. Изстрел на Маркиньос и 1-0. ЦСКА повежда в резултата в 23-та минута с гол на Маркиньос. Така само минута след като Миньор пропусна невероятен шанс да открие резултата. Маркиньос открива за отбора на ЦСКА с изстрел от границата на наказателното поле. Диагонален удар, който не успя вратаря на домакините Ивайло Иванов да парира. Много добра асистенция, трябва да отбележим, и на Александър Тонев, който върна топката към Маркиньос. Маркиньос стреля по диагонал. Топката тупна много коварно точно пред ръцете на Ивайло Иванов и така ЦСКА повежда в резултата в 23-та минута. И сега пък да видим дали Спас Делев ще се възползва от бързината си в този момент. Спас Делев сам срещу вратаря. Делев и 2-0 за ЦСКА. Невероятна грешка на Ванчо Траянов в този момент и ЦСКА повежда в 34-та минута с 2-0 в резултата. Автор на попадението става Спас Делев. Ето как от положение пред вратата на ЦСКА червените организираха бърза контратака. Много груба грешка. Сега ще видите на Ванчо Траянов. Спас Делев се възползва от нея и така ЦСКА повежда с 2-0 при гостуването си на Миньор Перник. Успя отбора на ЦСКА да се възползва по най-добрия начин от тази контратака. Ето подаването към Спас Делев. Спас Делев с двама футболисти на Миньор беше много груба грешка на Ванчо Траянов и така Делев успя да излезне сам срещу вратаря и да прокара топката между краката на стража на домакините Иво Иванов. ЦСКА повежда с 2-0. Марков центрира в наказателното поле. 2-1. Резултатът е намален. 2-1. Автор на попадението е Горан Янкович. Ето, че интригата на стадиона в град Перник се завръща. 39-та минута на срещата. Горан Янкович успя да се разпише след това центриране от фаул и така надежди за Миньор Перник. Виждам, че междувременно ще бъде извършена и смяна в отбора на домакините. Ванчо Траянов напуска игра, накуцвайки на него място с номер 23 е Христо Господинов. Ето центрирането в наказателното поле. Горан Янкович с глава успя да се разпише. Маркиньос ще изпълни. Маркиньос опасно стреляне за ЦСКА. Джузепе Акуаро, автор на попадението. 44-та минута. Отново невероятно груба грешка в отбраната на Миньор Перник. ЦСКА повежда в резултата с 3-1. Джузепе Акуаро беше оставен сам в малкото наказателно поле и след подаването на Маркиньос успя да се разпише за 3-1 в полза на отбора на ЦСКА. Няма как с такава работа в защита да искаш да стигаш до победите. Ето центрирането на Маркиньос. Никаква засара. Джузепе Акуаро просто излезна абсолютно сам и вкара топката в вратата на Миньор Перник. Така ЦСКА си възвръща преднината от 2 гола. Галчев центрира в наказателното поле. Маркиньос 4-1 за ЦСКА. ЦСКА се приближава към разгром на своя домакин от Миньор Перник. Борис Галчев центрира и Маркиньос в 54-та минута вкарва втория си гол в матча. Така ЦСКА повежда с 4-1 при гостуването си на Миньор Перник. Маркиньос се превръща в голмайстор на ЦСКА през този шампионат. Седми гол за футболиста с номер 28 на фанелката. Ето центрирането на Борис Галчев. Маркиньос, оставен непокрит от въздуха, успя да засече топката и така да направи резултата 4-1 в полза
на ЦСКА. За пореден път отбраната на Миньор Перник и пък сега привържениците на Миньор Перник запалиха доста сериозна димка в техния сектор, която определено ще попречи и на мен да дишам. Затова ще попрекъсна малко с коментара, за да мога да не се вдуша и аз в този момент. Интересно е, че на трибуните само ще ви кажа, точно където е димката, е и Лотър Матеос, който сега също си тръгва, за да не бъде задушен от това, което запалиха феновете на Миньор Перник. Но наистина за малко ще попрекъснем коментара, просто докато този дим се изнесе. Играта е подновена от домакините. Напрежение пред наказателното поле на ЦСКА. Трудно ми е обаче и аз да преценя какво точно става. Изстрел, който излиза в ъглов удар. В полза на Миньор Перник. Коментаторската ни, не можем да кажем ложа, но коментаторското ни място на стадиона в Перник е точно над гидката на Миньор Перник, където е тази огромна димка. А сега започват още факли да летат по терена. Така че играта скоро едва ли ще бъде подновена. Не трябваше да ставаме свидетели на такива сцени, но все пак това е действителността в момента. Нищо не може да се направи. Освен пожарникарите по-бързо да се свършат работата и да изгасят тези факли. Жалко за ръководството на Миньор Перник, което с много сили успя да направи този терен. Сега някои привърженици се самозаправиха в този момент и запалиха доста факли по игрището. Така, Коларо загуби абсолютно чисто топката. Възможно за Миньор Перник. Янкович. Подаване. Удар с левия крак и какъв страхотен гол! Какъв страхотен гол в този момент отбелязва Христо Господинов. 2-4 в 81-та минута е резултата. Грешка на Джузепе Акуаро. Именно от нея започна всичко в този момент. Янкович успя да асистира на Христо Господинов, който не остави абсолютно никакъв шанс на Райсен Боли. Ето подаването към Христо Господинов, който стреля с левия крак и заби топката в горния десен ъгъл на вратата, пазена от Райсен Боли.